Разговорите с господин Недков винаги преди началото. Здравейте, добре дошли. Здравейте, господин Карев. Но поводът е много сериозен този път. И първият ми въпрос към вас е, каква е причината да изберете да говорим за ядрения бутон? По-точно за ядрения шантаж, защото чрез... Помислено не употребих думата шантаж. Чрез, но аз смятам, че тя е по-важната, господин Керев. Може би за това предложих да говорим за ядрения бутон, защото знаех, че ще отхвърлите темата за ядрения шантаж, който обаче вече е твърде актуален в днешно време. 20 век векът на физиците сътворили лабораторията на Ада. Нали? След Хирошима и Нагазаки, господин Керев, физиците намразват себе си. Изпокарват се, губят самочувствието си, трябва да мине много време, нали, за да кажат какво сътворихме. Или както при ядрения опит в Лос Аламос, бащата на бомбата, конкретно на тази бомба, на проекта Манхатън, казва, този ден слънцето изгря два пъти. След първото, това е опита за това нещо. Труман, американски президент, взема еднолично решението да използва бомбата. Въпреки, че самия екип от сътворилите е над 1200 учени от химици, физици, математици, инженери, конструктори участват в този проект Манхатън, който трае 3 години. От 1942 година е заложен като американска мечта. Разбира се, първи произнася определението фюрера, оръжието на възмездието. Той иска да го създаде. Шест-седем опита правят съюзниците, и руснаци, и британци, и американци, да отвлекат, да убият дори автора на атомния проект на нацистите, Нобеловия лауреат, любимецът на Бор, Вернер Хайзенберг, не успяват. И казват, ние трябва да изпреварим нацистите и съюзниците, но елиминирайки Съветския съюз тогава, преди всичко американците казват, ние трябва да изпревариме, за да сложим край на тази война, немците. Само че войната в Европа, Хитлер се самоубива, все още бомбата американската не е готова, тя едва след два месеца. Чакайте сега, чакайте. Вие в наши разговори ми казвате, че Хитлер не се е самоубил, сега изведнъж шикалкавите и казвате, че той се самоубил. Това е тема на друго предаване. Поне такава е била легендата. Така е известено. Мога да ви разбира, господин Така е Нетков. Известено. И та екипа, физици казват, ами ние що трябва тогава да я правим бомбата, след като войната свърши, защото мотивацията за това нещо е да се сложи край на войната. Нилс Бор казва, бомбата трябва да бъде толкова мощна, че това да е последната война, която води човечеството.
Вие питали ли сте се, особено през тези непрекъснати ситуации на военни конфликти, специални операции и прочие, защо до ден днешен войната не е обявена за престъпление срещу човечеството? Тя е законен инструмент на международните взаимоотношения според устава на ООН. Осъждат се като престъпление на срещу човечество начина на водене на война. На разпалването и на как се води геноцид и така нататък. Но войната до ден днешен човекът не се хваща да е обяви, че войната като явление е престъпление срещу човечеството. Ох, опитвам се да се сетя за... Имаше по време на комсомолската ми практика някакво определение за войната, което беше... Войната е продължение на дипломацията с други средства. Нещо такова беше. Бъркам се. Простете моето невежество. Както дипломацията е продължение на войната, но с мирни средства. Нещо такова, да. Да. Стават такива калмбури има. Няма. До ден днешен. Между другото, ние повече се занимаваме с Нюрнбергския процес, но много по-интересен е Токийския процес за войната в Тихоокеанския басейн, където е не по-малко кървава. Нали? Знаем го това нещо. Защото там възниква следния въпрос. Холандският съдия, който участва като страна победител, защото Холандия от колониите си е победител в Тихоокеанския басейн, заедно с Австралия, и участват в процес срещу това. Той първо поставя въпроса защо войната не е обявена за престъпление срещу човечеството, и след това победителите казват, пощадяваме императора. И да, не, обаче според японската ритуалност и символика и устройство на държавата, императорът дава нареждането. Всички умират заради императора, защото той е наредил да отидат. Те казват, не, императора го освобождаваме. И тогава възника въпроса. Хубаво, този, който е дал нареждането, не го дори привличаме под съдебна отговорност, а ще съдим тези, които са изпълнявали нареждането си. Но този въпрос поставят в проекта Лос Аламос учените, физиците, и казват, добре, войната свърши. Ние бомбата я направихме. Защо трябваше да я хвърляме върху мирните градове Нагазаки и Хирошима? Да, можеш и да изревим някъде на някой атол, за да покажем, че я имаме, за да се види нейната мощ, нейните неща, както после се правят ядрените опити с много по-страшната бомба Цар, водородната бомба. Не казва, нали, трябва да покажем за какво похарчихме 2 милиарда долара, които днеска умножено по 30, защото 2 милиарда към 40-те години на 20-ти век, 2 милиарда струва бомбата. Всеки месец американският президент, докато трае нейното създание, подписва чек за 53 милиона долара. Всеки месец. За да случи, те казват, ние трябва да дадем отчет за какво ги похарчихме тези пари, за какъв ефект, според нашата философия. И случва се тази грешка. За сега е един единствен път употребена в края на онази война. Да, било е, и оттам нататък настъпва така нареченото ще натисна копчето. Ако това не се случи. Или ядрения шантаж. Карибската криза, когато тогава сме били на ръба, нали, 62-а година, приключва успешно. Въпреки, че никой не е давал гаранциите, че няма да се случи тези знаменити 13 дни на
абсолютно противопоставяне и вече заплашване, че ще бъде употребено ядреното оръжие. Свършва успешно. Разбират се. И екипа на президента Кенеди, събрания, ръкопляскат, казват, няма ли да, господин президент, няма ли да почерпите с шампанско? Ние победихме. И тогава той казва, 8 месеца преди смъртта си, преди самоубиване, не самоубиването, а там днес другото. Днес много внимателно употребявате изразите и да. Според мен нещо ви е станало. Той казва, вижте какво, за тях има предвид класическия враг. Това също е победа. Така че нямаме основание само ние да празнуваме. Всеки се мисли за победител, като държи бутона. В тази аналогия има една друга интересна случка, свързана с обозе почившата вече кралица. Каква мъдрост само е имало в тази жена, която също благодарение на нейното 70 години на трона, може би ядреният шантаж е бил принизяван сред ястребите и горещи. Отива на ежеседмичната си аудиенция Маргарет Тачер да ѝ обяви тържествено това е седмицата след падането на Берлинската стена. И казва, Ваше Величество, аз да ви кажа, че ние постигнахме една от целите си, победихме в студената война. Студената война свърши и ние победихме. Елизабет II така е поглежда и казва, ще ѝ кажа аз какво мисля по въпроса. Една студена война никога няма да свърши, ако има победител. Ти да видиш. Студената война не може да има победител. А тя свършва тогава, когато има консенсус. Само че, защо се случва така, че преди да стигнем до консенсуса, се хващаме за че го носят навсякъде със себе с тия ядрените куфърчета. Интересна е тази драма, почти като в предишното предаване, когато говорихме за трагедията, метафората Титаник. Тази драма с ядрената заплаха, която така или иначе е ясно, че ако шантажът престане да бъде шантаж и се премине към конкретно действие, това означава апокалипсисът, господин Керев. Или пак да припомним от Еклесиаста, няма нещо, което гори, да не може да бъде изпепелено. Нали? Една от най-големите илюзии, това си го признават самите учени, е, че науката работи единствено и само за благосъстоянието, напредъка, просперитета, развитието на човешкия вид. Не. Първо се търси варианта как да го обърнем в средство, с което най-малкото да се шантажираме, и последното е да се унищожаваме. Няма
несъизмерими са средствата, които отиват за производството на такива неща с качеството на живота. Нещо повече. Търговията с тях, както виждаме, става равна почти на престъпление срещу човечеството. Да продаваш инструментите на смъртта. Нали? За... Днес света отново се намира в такава ситуация. Първо, добре, позволяват си да го направят американците да го да я използват бомбата, защото са били единствени. Просто искат да кажат, ние сме господарите на този свят. Между другото, президентът Труман е настоял да бъде унищожен свещената столица на свещения град на Япония, Киото. Едва му го разубеждават. Тогава се избират двете мишени, Хирошима и Нагазаки. Хирошима, айде, имало е някакви такива причини, а кажат, там е имало два батальона, три полка, два някакъв оръжен завод и така нататък. Нагазаки е нямало такова нещо, е имало само болници. И забележете, в Нагазаки е била най-голямата католическа църква в цяла Азия. На времето евангелистите там в мрачните тъмни векове, първо там са ходили и затова е най-голямата диаспора. Така. Бомбата пада върху храма, като я пускат. По-точно се взривява над храма, защото тя е на 500 метра над нещата. И тези знаци на проведението не сработват върху човешкото съзнание до ден днешен, за съжаление. Но господин Нетков, днес света отново е жертва на манипулация, на интрига на много високо ниво. За сега известните са 22 000 ядрени заряда в днешно време, към тази година. Проблемът е, че вече не ни е ясно колко са ядрените държави, освен официално обявените. Да, това е абсолютно вярно. И това не е ясно. Нещо повече, ако да кажем, както израелците казват, ние може и да имаме атомна бомба, но никога няма да го обявим официално. Същото долу-горе и пакистанците го казват като държави. Ами ако това нещо е в някакви частни групировки, ами тая търговия с разоръжаването след падането на стената, знаем ли къде отидоха? Да, тук сте много прав. Ядрени глави. Спекулациите по темата, особено с Украина, да. И пазените на нейна територия ядрени заряди. Да. И си позволя да го кажа, надявам се, че няма да... Внимавайте, за да не го цензурира. Да, да ме цензурирате. Откъде започна днешното напрежение като ядрен шантаж? Миналата година на Мюнхенската конференция, кой знае защо наречена Международна конференция по сигурност и безопасност, традиционната Мюнхенска конференция, държавният глава на една от днес воюващите страни, комик по специалност, се изправи там и какво каза господин Керев. Аз ще върна статута на ядрена държава. На моята страна. Ще анулираме подписа си.
каза го 9 дена преди да започне сегашната драма. 9 дена преди това. Това употреби. Ние ще си създадем атомна бомба. Такова нещо си го е позволявал един човек ракета, известен, но много, много, много надалеч, който дори не го казва по този заплашителен начин. От това започна. Всеки да каже, аз ще имам своята атомна бомба. Те са от една и съща народност, човека, британците, ракета и този. Британците са третата сила, която се здобива със свой ядрен проект. Едва сега става ясно, че за да могат да го финансират техния ядрен проект, изхарчват пенсионните фондове. Опразват пенсионните фондове на Британската империя, за да могат да финансират тяхната атома. В момента в Европа само една държава от члените на Европейския съюз притежават ядрено оръжие. Това е Франция. Благодарение на Дегол тогава. И не съм, лично аз не съм оптимист. Най-вече поради голямата неизвестност. Ние не знаем и къде дремат някакви ядрени заряди при цялата тази конфронтация в момента извън официалните. Даваме ли си сметка? Ми, явно днешните политически елити не са на нивото на онези елити от Карибската криза, които да кажат, не само ние я решихме, няма победители и за тях също е победа. Тогава са се разбрали и са го направили. И пак е било заради тези прословути ядрени, как да ги наричем, демоните, бесовете, които разпалват. Денят каза, този ден слънцето изгря два пъти. Какво ще следва с всичко това? Нашите разговори винаги водят зрителите ни към различни размишления, но сме се опитвали да предлагаме и решения. Но в случая като че ли решението е само едно? Или греша? Натискането на копчето ли искате? Не, точно обратното. Точно обратното. Еми, не знам, господин Кягев, когато всичко започва от откритието на мадам Кюри, два пъти мадам Нобел, да, 1903 година, когато показва оне светещия радий, нейната програма и за пред финансиращите изследванията и на нейния съпруг, е било записано: търсе лекарство за рака. И мисля, че го намерих. Показва радия. Веднага се е продал в аптеките за пиене, като за лекарство. На Нобеловата награда, когато и се връчва в речите, се говори за новото познание тогава, господин Кярев. Знам много добре, господин Нетков. За новото познание. Само че всичкото това после от други е използвано за нещо
съвършено друго. Най-могъщото оръжие за унищожение на човешки живот. Да. Та, започвайки от тогава и стигайки до днешно време, човекът в стремежа си той да е единственият победител. Той да е сложил края на някаква студена война. Да обяви историята за свършила, защото вече няма противостояние. Не се е променил изобщо господин Керев. Затова да видим това ново познание, което вие проповядвате, кога някой ще посегне и на него. Господин Нетков. Доста провокативно ви го казвам. Много ми се искаше този разговор да продължи, но направихте така, че да ви покажа все пак кой държи бутона за край на предаването. Благодаря ви за участието.